Българските деца в Босилеград ще получат традиционните си подаръци за Коледа от Столична община и дарители. Това стана ясно думите на външния министър Екатерина Захариева. Ден след като лакомствата за мълчуганите в сръбския град бяха спрени на границата, Захариева увери, че проблемът е решен. Част от лакомствата, както заместник кмета доктор Чобанов се изрича, че има в пакети, всъщност не са придружавани с необходимите фитосанитарни документи. Има уверението, че децата ще получат коледните си подаръци и микробусът ще бъде още днес в Босилеград. Нека наистина да не допускаме такива недоразумения, да развалят и да отряват детски празници и по никакъв начин не желаем да вредят на двустранните ни отношения. Това са дарителски акции, които ние така подкрепяме и развиваме. Разбира се, включват се и големи търговски вериги, включват се българи, които често желаят да останат анонимни, които желаят да изпратят на децата там различни подаръци. Сръбският посланик у нас увери, че казусът не е продиктован от тенденциозно отношение към българското малцинство в Босилеград, а става въпрос по-скоро за недоразумение. Сърбия има закон от малцинството, кое е на европейски ниво веома добър и Сърбия абсолютно това го почтива. Захариева също обясни съучастни доразумение и липса на координация. Заради казуса премиерът Бойко Борисов разговаря с сръбския си колега Ана Барнабич.